И така, трета част, да, трета. Ние просто сехме сутрин, обед и вечер в нашите телефони и в TikTok и ни взеха телефоните, защото буквално не мислихме за училище. Нищо такова не ни вълнуваше. Освен да ходим на училище. Само ходихме на училище, там учихме, нали, там нещо. Но не чак толкова, колкото мама и тата очакваха от нас. Да ги вземем с телефона. И ние само стоехме в TikTok. И в TikTok танци, театралитните и разни глупости. Ама ние ще си продължаваме да следваме, няма как. Но вече и в YouTube, и в TikTok. Да, защото вече се завърнахме и няма как. Да. Просто да оставим нашия TikTok и така да си заминем. Но ще качваме по-често в YouTube всяка седмица. Събота и неделя ще качваме от 10 часа или малко по-късно. Зависи кога ставаме. Сега часа е 12:09 и ние решихме да се завърнем, защото просто нямаше какво да правим и ние, нали, искахме, но все пак нямахме време. И така. Тогава хора, ние 23-та година сме снимали само 23-та. Не, ние снимахме 2023-та и понякога време и през 2024 година, но не чак толкова. Аз съм казах ти от чините, аз съм се разсеяла ти от TikTok. Да. Буквално аз преоткрих TikTok и за малко забравихме. Ние казваме, айде малко да забравим за YouTube. Така реши, че забравихме. И позабравихме цял живот. Почти цял живот. Не, цял живот ние имаме още да живеем. Да, ние вече се върнахме. За което много се радваме. Сигурно вече се брои за 3 години и 3 месеца.